Международно класиране 2009 година, категория С, Бездворе. На първо място Натали Николова, Олимпия Бургас. На второ място Иванина Иванова, Олимпия Бургас. На трето място Ирен Парашкелова, Олимпия Бургас. Републиканско класиране 2009 година, категория С, Бездворе. На първо място Симона Георгиева, Грация Медовскил. На второ място Дара Николова, Чак ПКС Варна. На трето място Николета Стаменова, Левски. На четвърто място Илина Ташева, също от клуб Левски. На пето място са две състезателки. Съжалявам, една състезателка. Мира Добрева, Олимпик Кюстендил. На шесто място Ралица Шуменова, Левски. На седмо място Иляна Дучкова, клуб Надежда. На осмо място Дара Антонова, Олимпик Кюстендил. И на девето място Яница Тодорова, също от Олимпик Кюстендил. Честито! Международно класиране 2009 година, категория Б, Бездворе. На първо място Кристина Свиленова, Олимпия Бургас. На второ място Лорена Ронски, Израел.